Поздравете се с болките в мускулите. Открийте перфектния начин да се отпуснете и възстановите силите си след напрегнати дни и тренировки, вашият нов любим масажор за крака. Дълбоко облегчение на тъканите силно действа върху мускулите, освобождава натрупаното напрежение и умора, като насочва вниманието към дълбоките слоеве на тъканите. Идеален за лакти, колене, прасци, бедра и ръце, като ви позволява да се чувствате сякаш току-що сте преминали през професионален масаж. Универсален и ергономичен дизайн, този масажор се адаптира към всяка част на вашето тяло. Благодарение на своя кръгъл дизайн с валяк, той може да обхване голяма площ едновременно, което осигурява по-бърз и ефективен масаж. Перфектен е за всички, независимо от типа на вашето тяло или ниво на активност. Издръжлив и преносим, изработен от висококачествени материали, този масажор е дълготраен и устойчив на ежедневна употреба. Не изисква батерии, използва се напълно естествено, без нужда от зареждане или смяна на батерии, което означава, че можете да го използвате навсякъде, вкъщи, на работа, в отпуск или дори по време на пътувания. Мгновена релаксация, няма нужда да чакате. Просто се отпуснете, премествайте масажора по тялото си и усетете как всички напрежения и стресови моменти изчезват. Наслаждавайте се на всяка минута, релаксацията става лесна и бърза. Не чакайте повече. Вземете контрола върху вашето здраве и релаксация още днес. Погрижете се за мускулите си и им осигурете почивката, която заслужават. С този невероятен масаж, тялото ви ще се почувства възстановено, а вие ще се почувствате отново пълни с енергия и свежест.